Псалом 87. Основите му са на святите хълби. Да, портите на Сион Господ обича, повече от всичките Якови заселища. Славни неща се говорят за тебе, граде Божий. Ще спомена Раав и Вавилон сред онези, които ме познават. Ето филистимската земя и Тир с Куш. Тоя народ, ще кажа, се е родил там, а за Сион ще се рече. Този и онзи са се родили в него и само Всевишният ще го утвърди. Когато Господ запише народите, ще напише, че този и онзи народ се е родил там. Както певците, тъй и свирачите ще казват, всичките ни извори са в тебе.